Нямате нужда от повече лидерски обучения. Нуждаете се от подкрепа в ключовите моменти на ежедневната работа. Важно решение, за което не сте напълно сигурни. Колега, който има нужда от повече подкрепа, насоки или обратна връзка. Разговор, който не се разви така, както очаквахте. Моменти, които те карат да се замислиш какво би могъл да направиш по различен начин. Малките моменти, в които силното лидерство променя всичко. А какво би станало, ако разполагахте с насоки точно в тези моменти? Blended Leading предоставя персонализирани лидерски насоки директно в Microsoft Teams. Без нова платформа, без допълнително време за учене и адаптация. Само практическа подкрепа в работната среда, която вече използвате. Всяка насока е персонализирана според вашите цели, обратна връзка и приоритети за развитие като лидер. Кратко, фокусирано, приложимо. Помагайки ви да предприемате малки действия с реално значение. Не веднъж годишно, а всяка седмица. Защото лидерството не е да знаеш повече. То е да действаш различно, когато това има значение. Blended Leading. Превръщаме лидерското развитие в действия всеки ден.